Къв бил? Отзад. Да купиш, той бил. Началника. Да. Слушай, ама тя казва, че е пращала на майка си. Брати, и нищо, аз пишма защо ни казах на тебе. Защо ни казва? Ама колко пари прати, колко чудо. Един път прати по 50 евро. Всеки месец тя прати по понеделник, значи от понеделник до вторник. Прати по 50. После пратила такава 50, после 100 нататък да прави година. Тя го взимала 4 риби, друго не знам какво прави. Те купана, как прави, не знам. За годината. Не знам как правят, ние правим, бутици при мен, слушай, не правим. аз 3 пъти ходих. Единия път бях и с коци майка и вика, няма бе, нищо ни праща. И в деня на рожден ден на детето и от тук Тя получила пари. аз и от тук ги затеках. Абе, викам, закъсвай кредита, бе хора, вика, няма бе, нито се обърна. Данке, според тебе дали е работила в магазин? Какво е работила? Палтибу. Палтибу, но? Палтибу. Директно го казвам. Ти знаеш, аз кришно нищо няма. Директно го казвам как е. Много е ангал палал. Да, и така. Ти знаеш език как ами. Език искат хората там. Да. Кой я изкара, Маданки, от България? Кой я изкарал? Някакви хора от Хаско дойдаха и не ги познаваме нищо. Тя си рисала и косата му черна. Не заказвам. И с hands free в ухото, щях да падна, като я видях от тук и чакам на който си чакай, виж той идва. При тебе дойде, нали? Дойде. Аз викам, Боря сега, опре се викам. Да. Ти си виновната, викам. Майка ти никаква вина няма. Ти си виновната. И защо не викам и дигна на мен тримо да кажеш, кучко ма, вари при тях, така обясни на тях, да не взима от майка пари. Аз ще прекам с майка да на тебе парите, да ги носи документа у мене. Да възсъка документа у мене и сега момента у мене. Взима викам, вари викам, защо не прави? Ти си виновна, викам, мора тебе да трепят, викам, не майка, ти за трепени, викам. Защо не остави банкомата, ма и сега днеска... На мене да ги пращаше по... Така, аз викам. Аз ще й вкарвам, щом всяка седмица е пращала пари, 20 лева ще давам на нея, 80 лева на майка и всяка седмица. Уния, такова все едно всеки ден рожден ден, е така на центъра. Штракане с пръстите. И сега пак. И сега пак. Тя ходи ли да работа? Не казва, че почнала работа. Кой? Тя. Василка? Да, дори не се кръна. Че бе, това как се вика, не е в шума. Това с друго е как. Някакви краставички тя да ни бере. Български. Не знам. Не знам. Трябва да викам. Тя про шантала. Тя вика, ма рефети има на нея ми. Аз ще го фана. На капал ще го фана.